Jako? Żega. Was jak to Karl Golding. Słyszysz muzyczkę? Mi se kiepsi. A dobro jutro na wszystkich was. Zdrowej kolega. Dneska jako kolegi, jako motoristy. W momencie, że odkrywamy sezonę, odjeżdżam kam sreща, която организираме ние джигитите, която е в Люлин на Бриколажа. Ето тук сега се засичам с някакви колеги, които и те отиват на някъде да се събират. И сега виждам, че на този колега на неговия номер е стар, такъв чисто бял като моя. Значи не съм само аз. Много хубаво Кавазаки. Черна нинджа. Малко да разгреем гумите. Положилото предната гума разбрах от какво е. Само като е студена го прави този номер да се държи странно. А реално студена, студена, баш като запаля мотора. Няма такива ядове. И да видим как ще мине това откриване на сезона. Ще е интересно. Започва с доста мотори, още не сме се събрали. Аз си намерих групичка. Яката работа. По жълто часа е малко след 8:30 и е доста студено, 1 градус е. Така че трябва да се внимава. Студенко си е. Еми, айде! Сега ще видим кои ще се събереме тук на джигитите. И те така. Те бая сме се събрали вече. И са тук ще седим до към 9:30 да се посъберем стабилно. И след това отпрашваме към Александър Невски, да събираме с другите. Коста? Много студено, бе! А? Не е още! Кой ще спре да работи на излиза на банка? Кое бе? Парното ли? Да. И моите на околовръсното. Ууу, бацата. Ей, банши. Тръгваме и ще караме по АТВ-тата. От тук надолу по Сливница.
моята работа. А сега ще говоря по-малко, ще остана се насладителя атмосферата. Ай, така се правят нашите отцепки. Направо е лудница. Яката работа. Кантари, мантари. Пристигнахме на Невски. Ей, ако не давам зор, нищо не се случва. Еби му майка. Така са лидерите. Така са мрънкачите. Мрънкаш. Добре, дай, може да покарам. Тук някакви... Кво снимаш? Лайфче. То така ли го показваш при хората? Как се ги тя? Какъв е симпатичен. Направо сладък? Тук някакви сделки се извършат. За много пари. След малко да не ме видите там на сиркирката. Препродават се е там по-надолу. На двойна цена. Да пеше цялата на 6. Две на цената на 4. Трябваше по-голяма турба да си взема. Може да събера. Давай в багажника. Ето го дилъра тук. Какво продавате, господин? Тайно. Щастие. Само за мен няма щастие. 2 грама моля от щастието. 500 нагоре.
Тия кадри ми ги дадеш после. Искаш ли ги? Да. Много ли ги искаш? За тебе винаги. Без пари. Без пари? Толкова. Има бая хора. Много мотористи. Всяки мотори. Оставай, момци! Оставай! Здрасти! Как сме? Здрасти! Пиво! Какво правите? Чилвате на слънце? Борен пункт! Сега ще направя една обиколка. Колкото мога. Да, снимаме да ме имат
събития, организирано от Gentleman FC, столичните мотоклубове и софийски мотористи София Райдърс под наслов. Бъди разумен, стигни жив и здрав. Приятели, това е, как да кажа, слогана, естествено както винаги. Бихме желали това дълго очаквано от всички нас, мотористи, събитие, да се превърне в един истински празник на града. Надявам се, чувствате добре. Ето почва откриването. Изнасяме се от тук. Трябва само да се облечем. Спалим мотора. Почна се! Земята трепери. Не знам какво стана, но чакаме вече 5 минути. Желев си излъгна. Ще тръгваме вече. Най-накрая. А това? Децата се кефат, махат. И това си е едно изживяване на мотора, в който моторите са само на перка. Яката работа. Малко и хората научат, че и ние сме на пътя вече. И да се оглеждат за нас, да знаят. Тази двойка мотористи пред мен имат две еднакви каски, Icon, много яки, и аз имам такава къща. Четириконника, много рядка каска. Ева, Ради! Цепки, работи.
Сега сме надясно. Каква е изненада? Аз си мислих, че сме наляво. Явно тук сега надясно и после по България нагоре. Някакше такова. Сигурно ще. Хората с колите май не са много доволни, но то опонените си казаха, че ще има мотошествие. Моето откриване, така че би трябвало хората да са разбрали, да не се върнат в центъра сега, защото ще чакат задръстване. Оп, оп. Мотора не е на скорост, е много кофти. Някакви деца са ги е страх. Това детенце го беше страх. Кефът, така трябва да бъде. Дано батерията на GoPro-то издържи догоре. Тесла. Колегата си танцува. Малко време за почивка на ръцете. Така. Оп, нараво, надяваш, нараво, надяваш. Е, дупка. Cantar. Mm-hmm.
Че, деца вече назад нагоре, да, дай газ, дай газ. Колко се кефат, баси якото. Оп, с GS-а отгоре, от тротуара, идеално. Яко мотори, лудница, много яко. Ево на всички. А то с колата къде са? А, те са фотографии. Ясно, сега разбрах. Какво? Стикер, стикер! Ще ти дам? О, вижте каква яка каска. Лудница. Направо ми си изкриви врата. Какви звуци, какви покотевици, работи. Беше Марин. BMW-та, Honda-ка, Вазаки-та, Сузуки-та, каквото сетите, това има, всеки мотори. Това е края на колоната. Тръгваме. Пак бързо пристигнахме. И сега се почва голямото бутане. Ще дигне малко видео, че направо е яко жега. Това си якото да караш голдвинг. Слушаш музичка и се кепиш. Така, сега си търса някъде място. Голям балон се издига. Скари, бири, кефтета, работи, коронавирус.
Някъде тук сега трябва да си търся място за... О! Давай! Се паркира, а? Мазал хора. Мазал. Бива. Много яко се изтикара на черна каска. Блед, си ищи мотовок, мафия. Със серенички. Блед, това става, яко скара. Екипажите кифтета. Паржоли. Карначето. Майко, караш и ревеш. Мотора вече. Яко пече, пече, пече. Това малко ти измъкна от скарата. Четата забиват. Дали па да не се набиваме тук? Къде сте, бе? Бяхме на стартовите с близнаците първи да може да запускаме. Аха. А иначе двоите на стартата е там. Добре. Маре! Къде ходиш? Уу, бачи ягата. И си тръгвам от партито, защото имам работа. Айде! Ай, чао! Както се казва, чупа се от партито. Минаваме през цялата тъмпана на обратно. И те така. Това ще е за днешния влог. Чао, приятели! Благодаря, че гледахте и този влог. Това е откриване на моят сезон. Пожелавам ви безавариен сезон на всички вас. И каквото си пожелаете, това да ви се сбъдне някой нов мотор. Или пък вашия си мотор да си ви слуша, да нямате ядове с него. Един безавариен сезон на абсолютно всички колеги, защото това е най-важното. И тепърво ще се гледаме цяло лято.
пристигам тук сега в маймото. Да си взема ние нови ръкавици за сезона, тъй като тези вече са стари и не стават. Така, оп, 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 оп. Здравейте! Как сте? Ей, много яка тениска. Нали? Revit. Да. Е, ето, здобих се с нови ръкавички. Revit. Leak, мисля, че е модел. Много яко. За новия сезон с нови ръкавички. Благодарен си на маймото. The best shop in town. Нали знаете? Така, сега ще направим едно бавно показно обличане на ръкавици. Вързали сме си каската, вързал съм си я. Е така, штрак. Двойно залепване. Вау, жестоко. Мирис на нова кожа. Брутално.